Този замък ми се набива пак в очите. Супер замък. Е най-високото място в столицата на Лихтенщайн. Вадус. Това е транспорта, влакчето за целия град. Това зад мен е банката. Я да видим пак. И продължавам в тази посока. Я да се видя колко са хубаво. Супер. Чакай. Thank you.